Може, много голям това пазар. Сега всички мачо да се бащат. Когато победиш ЦСКА и Левски, удовлетворението е много голямо. Видяхте, че малкото привърженици, които бяха и предвид наши на стадиона, забравиха проблемите и започнаха да пробират играта на отбора. Хубавото беше, че въпреки проблемите, които имаме, момчетата излязаха решени да играят добре и да победят. Мисля, че без много хвалебствени думи бяхме през цялото време трайни по-добри отбор. Надиграхме във всяка една точка на терена футболистите на ЦСКА и закономерно победихме. Това е един така импулс преди още по-важните мачове с Лудогорец за купата и с Ботев Пловдив другата събота пак тук на Лалута. Дано момчетите да разберат, че когато са единни, когато мислят еднакво, когато са обединени, могат да победят всеки един отбор в България. Споменахте преди време на жребия, т.е. че Комитив като е автопилот в момента. Има ли някаква връзка с господин Динев? Какво се случва в клуба? Аз лично нямам връзка с господин Динев. Двамата директори нашите поддържат връзка с него. Каква е ситуацията? Сигурно ще разберете. Имаме един месец до края на първенството, тогава ще се разкрият нещата, какви ще бъдат.